Искам да поканя на сцената Любо Костов. Той е само на 17 години. За поредна година наш спортен талант, състезател по голф, първо място на турнира МТЛ Мастърс мъже голф клуб Света София. Може би трябва да покани неговия треньор Робърт Лейн, ако е тук. Заповядайте, господин Лейн. Не. Баща му Венци Костов тогава да заповяда. Венци, заповядайте, имаш огромен принос към неговите успехи. Второ място на турнира МТЛ Мастърс, продължавам с неговите постижения при мъжете голф клуб Правец. Второ място на откритото първенство по голф на Македония при мъжете в Разлог. Здравейте на всички. Първо благодаря на Еврофутбол за подкрепата през цялата година и за така, интересът, който проявяват към всички нас. Това е много важно да има други такива подобни инициативи и проекти, за да може ние да вървим нагоре. Второ бих искал да благодаря на близките ми, които ме подкрепят постоянно и пожелавам на всички весели празници, приятно изкарване и успех до година, да няма контузии и всеки да постига целите в живота. Успех! Здравейте на всички! Радвам се, че за втора поредна година се намирам сред толкова млади, усмихнати и талантливи хора. Искам да ви пожелая да посрещнат весели и щастливи коледните празници и да се подготвят за до година, защото ги чакат още по-сериозни предизвикателства. Ще кажеш ли няколко думи? Здравейте, няма как да не кажа няколко думи, защото аз съм, смея да кажа, част от този проект, от неговото създаване. Участвам всяка година и съм изключително щастлива за това, че Еврофутбол и Фондация Работилница за граждански инициативи ми дават тази възможност. Знам колко е трудно, затова ги приветствам, че за поредна година поддържат тази програма и разширяват. Желаем да имат куража да продължат и да я доразвият. А на всички спортисти тук в залата желая да имат смелостта да преследват до край мечтите си. Благодаря ви! Ще помоля на сцената да излезе още един член на групата на съветниците. Това е Владо Николов от вестник Дума. А заедно с него да заповяда Мирела Ванчева. Мирела е на 18 години, тя тренира лека атлетика, има 7-мо място на 400 метра и на 6-я мемориал Цветанка Христова през април в София, 11-то място на 400 метра на националния шампионат за юноши и девойки старша възраст в Сливен. Ами бих искала сега да поканя Десислава Колева от НСА на мястото на Владо Николов от Дума. Тя ще приеме грамотата на съветника ни професор Дашева, която от самото създаване на програмата е плътно до нас и ще награди Мирела. Заповядай на микрофона. Здравейте! Искам да изкажа благодарностите си към Еврофутбол за подкрепата, която ни оказаха през цялата година и да пожелая на всички спортни таланти да бъдат здрави, защото това е единствения начин да постигнат мечтите си. Благодаря ви! Искам да поканя на сцената да излезе един много специален човек. Вице-шампион световен на едноместен каяк на световното първенство в Русия Мирослав Кирчев заедно с неговата треньорка Ева Пашева. Заповядайте. Аплодисменти, моля. Сега ще си прочета думичките за Миро. Той на 24 години от Русе. 4 златни медала, държавния индивидуален шампионат, първо място в ерго шампионата, второ място на Световната купа мъже през май 2014 в Сегет, Унгария, второ място на 1000 метра едноместен каяк на Световното първенство при мъжете в Москва, Русия. Аплодисменти отново.
Миро, искам да ти чуя гласа. Здравейте на всички. За мен е чест, че съм тук. И искам да благодаря на Еврофутбол, че беше част от моя успех. Аз мисля, че Еврофутбол наистина подпомогна на талантите за тяхното развиване и успехи за тази година. Искам да пожелая весели празници на всички и за новата година повече успехи и да достигнат целите си всички. Госпожо Пашева. Аз лично искам да благодаря на Еврофутбол и да кажа, че наистина вие сте големи професионалисти и така продължавайте, защото тези млади таланти имат нужда наистина от такава грижа, от реклама. Вие ги обичахте като собствени деца, живеехте с тяхните успехи. Благодаря много, желая на всички весели празници и много по-големи успехи в 2015 година. А Еврофутбол да продължава в същия дух да подкрепя младите таланти на България във всеки един вид спорт. Сега искам да поканя на сцената едно зеленооко момче, което с много труд и усилия постига абсолютно всичко, което си е поставил като цел. Мишо Христов да заповяда на сцената. Михаил Христов е на 23 години, той е параолимпийска дисциплина лека атлетика. Второ място на скок дължина, шесто място на 100 метра на Европейското първенство в Великобритания. Трето място на 100 метра и седмо място на скок дължина на Гран При Дубай в Обединение на Арабски емирства. Трето място на 100 метра и четвърто място на скок дължина на международния турнир в Шарджа, Обединение на Арабски емирства. Здравейте на всички. Първото, което искам да кажа е, че наистина много благодаря на Еврофутбол и Фърги за това, което направиха през годината за мене, както и за другите спортисти. Наистина за нас е изключително важно да имаме подкрепата на такива големи организации. След 2 години предстоят Олимпийските игри в Рио-де-Жанейро. Пожелавам на всеки един от вас да си покрие норматива за тях и весели празници. Сега искам да поканя на сцената една много красива жена. Тя е известна в България с това, че е добър спортист и изключителен треньор. Моля на сцената да излезе госпожа Цвети Кирилова, да я придружи нейната не по-малко привлекателна известна състезателка Никол Стамбулийска. Никол Стамбулийска е на 19 години. Преди това мога ли да помоля госпожа Стела Енева, която виждам в гръб отново да излезе на сцената? Заповядайте. Необходима сте ни, до добрите състезатели стоят добри ментори. Винаги. Никол Стамбулийска е на 19 години и лека атлетика. Тя е на първо място на 400 метра на националния шампионат за юноши и девойки старше възраст Ливен. Второ място на 4 по 400 метра на международен турнир за щафетни бягания Ставрос Балтидис в Солон, Гърция. Аплодирайте ги. Здравейте. Изключително съм щастлива, че съм част от програмата Спортни таланти. Искам да благодаря на Еврофутбол за подкрепата и доверието, което ми оказаха. И искам да използвам момента тук да благодаря на моя треньор Цветелина Кирилова, че винаги до мен ме подкрепя за всяко едно нещо. Пожелавам ви весели празници и успешна нова 2015 година. Малко се разстроих, забравих си репертуара, но сега ще си дойде всичко на място. Искам да изкажа едно огромно благодаря на цялата организация на Еврофутбол, защото това е единствената и първата финансова подкрепа за това прекрасно момиче Никол Стамбулийска, която получаваме. Искам да им пожелая на този олимпийски екип,
като организатори да отидат на най-близката олимпиада с някои от всичките тези таланти от тази прекрасна програма за таланти. Благодаря на всички и пожелавам прекрасни празници и живи и здрави бъдете и всичко ще си дойде на място. Да правиме каквото трябва, всичко ще се получи. Благодаря ви! Така, на мене много ми хареса Стела Еденова да е тук до мене на сцената, затова ще помоля да остане. И продължаваме с Паулина Попова. Едно красиво, елегантно, грациозно момиче. Тя е на 17, тренира фигурно парзалене. Второ място на държавното първенство по фигурно парзалене, първи кръг за сезон 2013-2014. Трето място на международния турнир North Shore Open Cup в САЩ, сезон 2013-2014. Здравейте много! Искам да благодаря на Еврофутбол и на фондацията за подкрепата. Също така да благодаря за пренасочените средства от състезанията за травмата на коляното ми. Това е наистина важно за мене. Също така искам да пожелая на всички състезатели тук успехи през новата година и весели празници. Благодаря на всички, че ви има. Сега е момента на сцената да излезе Петър Пеев. Той е на 18 години и тренира лека атлетика на 100 и 200 метра. Първо място на 200 метра, второ място на 100 метра на националния шампионат за юноши и девойки старша възраст в Сливен. Второ място на 60 метра на 45-я международен турнир Академик в Добрич. Трето място на 100 метра на Балканиадата по лека атлетика за юноши и девойки старша възраст в Серес, Гърция. По-нагоре. Здравейте на всички. Първо искам да благодаря на целия екип на Еврофутбол за подкрепата и на фондация Работилница. Без тях това нямаше да сме тук, нямаше да има такова събитие и искам да пожелая весели празници и през новата година много успехи на всички спортни таланти, както и на Еврофутбол. Сега ще се възползвам изключително лично от привилегията да съм водещ на това грандиозно събитие и да помоля госпожа Стела Енева за една снимка. Благодаря. Продължаваме с нашите спортни таланти и с журналиста от Дарик Радио Ирина Цекова, която не е тук, за съжаление. А тогава нека на сцената да заповяда нашата колега Кръстина от БНР. Кръстина Лазарова, очакваме те. Здравей! Заедно с Кръстина да излезе Петю Кръстев. Той е на 22 години, състезател по тенис на маса. Аз продължавам да чета, защото постиженията на нашите спортни таланти са огромни. Първо място на турнира Луковит Опен, второ място на Държавното републиканско първенство през 2014, 24-то място на Европейско отборно първенство в Лисабон, Португалия. Здравейте! Искам да благодаря на Еврофутбол за подкрепата, която ми оказаха през годината. Искам да пожелая на всички спортисти много успехи през следващата година и весели празници. Благодаря! Кръстина ще награди още един наш спортен талант, който е такъв за поредна година. Изключително ми е приятно да поканя на сцената Теодор Георгиев. На 22 години тайкундист, той спечели първо място на републиканското първенство за 2014 година. Първо място на международния турнир Омега в Сърбия, второ място на международния турнир в Швейцария, ранг G1 и 4 трети места на международни турнири в Холандия, Сърбия, Русия и Украина. Добър ден на всички! Искам да кажа, че благодарение на Фондация за гражданска инициатива и Еврофутбол успях за втора поредна година да изкача още няколко стъпалца към стълбицата, към успеха.
И затова аз и моят треньор, който за жалост не е тук, искам да изкажем една голяма благодарност за тяхната подкрепа и да пожелая весели празници и много успехи през новата година. И накрая, но не на последно място, искам да поканя едно момиче, което буквално идва от държавен изпит по право. Тя учи право в Софийския университет, тренира плуване и се казва Лидия Иванова. Заповядай, Лида. Лидия Иванова е на 24 години. През 2014 беше изключително успешна в своя спорт. Тя спечели 5 златни медала на националната универсиада в дисциплините 50 метра бътерфлай, 100 метра и 200 метра свободен стил, щафета 4 по 100 метра свободен стил и щафета 4 по 100 метра смесена по свободен стил с отбора на Софийския университет през месец май в София. Зае 6-то място в генералното класиране на Европейската купа по плувен маратон, 8-то място на 5 км и 8-то място на 10 км в финалния кръг на Европейската купа по плувен маратон в Касталебате, Италия. Здравейте на всички! Искам да благодаря на Еврофутбол и Фондация Работилница за граждански инициативи не само за финансовата подкрепа, а за това, че с всяка дума и с всяко действие ми вдъхваха кураж и увереност. Искам да пожелая на всички спортни таланти да бъдат много здрави, защото един спортист без да е здрав не може да разгръдне потенциала си. Успех на всички през новата 2015 година. Благодаря!